В момента виждате колко е светло. Часа е местно време 11 без 25. Намирам се между Челябинск и Курган. Може спокойно да караш и до 12, защото много бавно се стъмнява, независимо, че вървиш в обратна посока, където трябва да добавиш почти на всеки 1500 км по един час отгоре. Времето се стъмнява много бавно и става много приятно за каране, въпреки че има и много